Здравейте, аз съм доктор Райна Стоянова от Happy and Healthy и вярвам, че активният начин на живот и балансираното хранене са източник не само на здраве, но и на много приятни емоции. Вярвам, че храненето трябва наистина да бъде осъзнато и да бъде начин на живот. Вярвам, че храненето е източник на енергия и на сила и вярвам, че чрез балансирания режим на хранене, както и чрез спортуването, хората можем да водим наистина по-активен начин на живот. Живей активно с Nestle на 22 юни в 10 часа. Стани доброволец и стани част от екипа на Живей активно. Предложи активност в Живей активно БГ. Живей активно е кауза и аз я подкрепям. Nestle. Добра храна. Добър живот.